Русенският художник Славейко Петров отбеляза с изложба 30 години творческа дейност. Експозицията е подредена в малката изложбена зала в Придунавския град. Тя включва 38 картини, които Петров е нарисувал през последните 30 години. В изложбата ми присъстват в по-голямата си част са пейзажи, голо тяло и портрети също. Това е фактически. Три вида живопис. Славейко Петров е и състезател по корабомоделизъм от повече от 20 години, като има много отличия от национални, европейски и световни състезания. До сега е изработил над 30 копия на исторически кораби. Два от тях са показани в експозицията му. Това са ветроходни кораби от средата на 19 век.